Да, пусни го. Ано, спри го там сега, спри го това. Айде, пусни го тук да бе, бързо. Пусни го бе, деца, пусни го бе. Айде бе, по-бързо да снимам бе. Че свърши картата бе, по-бързо бе, пусни го бе. Пусни го по-бързо бе, човеченце. По-бързо, айде, давай. Бада ти, ба, майката ми тър. Будили. Пек се ме да педя. Пек се мази ме да педя, аде. Агия Марина, много мръсна ваше водата. На 10 км от Лония. Я пусни тая. Пек се ме да педя. Пек се ме да педя. Пек се ме да педя. Браво.